Henrique Lopes. Thank you.
Кац 300. Ляв 5 минус Кац 300. Ляв 5 минус Кац 300. 300. Десен 4 плюс Кац бърз 100. Десен 4 плюс Кац бърз 100. Ляв 4 плюс къс бърз 200. Ляв 4 плюс къс бърз 200. Десен 5 плюс къс. Веднага ляв 5 къс. В ляв 5 плюс къс. S6 къс. Ляв 5 къс. В ляв 5 плюс къс. S6 къс. S6 къс. 100. Десен 2 плюс 2. S6 къс. 100. Десен 2 плюс 2. Десен 2 плюс 2. 100. Десен 6 къс. Веднага ляв 2 плюс. Десен 6 къс, веднага ляв 2 плюс. Ляв 2 плюс, отвори за ляв 4 плюс къс бърз. Ляв 4 плюс къс бърз, 200. Десен 6 къс, S4 плюс къс бърз, сечи. S4 плюс къс бърз, сечи, 50. Десен 6 минус къс, сечи. Десен 6 минус къс, сечи, 100. Ляв 6 къс, S6 къс.
10, 4, 30, ляв 4 плюс, 50, превал и ляв 6 вътре, 100, 10, 3 дълъг късно, натисни в ляв 3 плюс, ляв 3 плюс, 80, 10, 5, среда, десен 6, 70, ляв 5 в десен 6, 50 и спирай за десен шикан. Десен 6, 50, спирай за десен шикан. 50, ляв 3, за десен 6 вътре газ, 100, десен 6 вътре, 50, ляв 6, 70, десен 3 бордюр, в ляв 3 плюс дълъг, 3 плюс дълъг, за десен 4 отпусни, 60, ляв 5 бордюр.